Откакто се помня, винаги съм мечтала да стана певица. Успех. Да стана звезда. Записана сте като Барбара. Може ли да ви наричаме Барби? Ай, за какво друго можех да мечтая? Някой беше казал, че харесваме само това, което виждаме. Абсолютно. Значи искаш да станеш певица. Обаче имаш ти малко проблем. И как смяташ да платиш за всичко това? Аз да ти платя на теб. Ти усещаш ли как ме обиждаш в момента? Парцал! В бъдещия си живот виждах само слава и блясък. Виждах милиони фенове, дизайнерски дрехи, скъпи коли, VIP ресторанти. Мечтаях всички медии да пишат и говорят за мен. Мечтаях да бъда щастлива. Да бъда звезда. Ти не разбрали, че докато не я направя тази операция, веднъж завинаги не стана перфектна. Няма да опитвам нищо повече. Живеем в свят, в който качествата на хората се измерват според броя на последователите им в Инстаграм. Красотата в кубици силикон, а достоинството в банкноти. Свят, в който любовта се среща само в постовете ни в интернет пространството, а сексът и предателството са най-сигурните ни пътища към успеха. Приятен път! И дано поне осъзнаваш на къде си тръгнала. Съзнавам. Много добре осъзнавам всичко. Обаче аз ще следвам мечтите си. Ако трябва да платя с задника си, ще плащам. Не е така. Роза казва, че мечтите били като вчерашните сълзи. Вчера ги е имало, днес ги няма. Това, което оставало след тях, обаче била болката. Причинена от всичко, което сме извършили, за да ги спътнем. Какъв е плана? Да се друсаме, да крадем коли накрая и аз да боже да убивам хора. Как се прибра вкъщи сега? Видя ли? Не мога да ни хванат. Никога няма да ни хванат. Попой да си голямата звезда на България, Барбара. Ами, сбъдната мечта. Любовта.